Здравейте, хора! Както виждате, нещо да заглавя, ще играем на Brawl Stars, но бос файт евента, който е много по-як. Дори аз не очаквах. Пак са добавили мисии, кефи ме. Също виждате, че съм гол от 1, обаче бях гол 2, обаче с другите игри дата. И също, да ви го кажа, спираме за Пайпър, тъй като вече как да ви го кажа, ето тук, нали, и аз малко по-бързо и такова ще ви купи. И да, много яко хора! Техме Макс и ето това нещо, като ме много ме кефи. Вижте Анджел и Макс. Що искате да взема, защото тя ми е по-добра. И аз и тя е добра. Но по принцип е добра за игране. И сега ще играем с Рико. Ето мен ми кефи Рико, хора. И вижте какъв скин съм му купил. Вие видяхте ли, бе? Име много ме кефи. Иска бях на състезание. Но таковато в София. Не е точно състезание, просто така тренировка, ама го наричаха състезание, така че според мен така си е. Отиграхме някакви рундове, отборно състезание, хора, си 3 срещу 3, например, пускат първо един и после другия един рунд. Но беше много яко, на мен ми харесвам. Обаче тренера ме накара да се даваме един, защото той ми трябваше да свикне Дарита, да играе по-добре. И трябваше да се правя. Много си мисля, че нарочно съм се дал така. Значи не беше нарочно, но да. В бата умрях. Ще го умра, за като умрях, защото моите не могат да се справят без мене. Те ги ръшкат. Те ръшкат. Мид. Не бе, не ръшкай. Казах мид. Те нали като не ме чуват и няма какво да направят. Сега като спомните другите и... Вижте, те не могат да ме бият тези ботки. Съм да ме убият един път. Хора! Но това само ми пише. Всички пишат буквално. Само си чатят през 5... Не спирам да си чатят. През 5 секунди излиза някакво съобщение. Хора, писам ми вече от тях. Само през някакви съобщения. През много време. Те наистина не го правят нарочно, но просто си чатят толкова много, че не си чатят толкова много. Кажете ми, вие имате ли си група? Не, кой клас сте? И тренирате ли нещо? И хора, тренирайте. Ще е по-добре да тренирате, отколкото да не тренирате и да ядете. Ама да тренирате. Това, че тренирате нещо в училище, не ви прави толкова силен. Трябва да тренирате нещо. Аз, например, тренирам тайкондо, както ви казах. Да, не ви карам да се запустите на тайкондо. Просто тренирам. Даже много як спорт. Има малка група, има и голяма група. В малката са децата, които още са начинаещи и нищо не знаят почти. Дори не знаят как да ритат. Но го казвам като сено са лузари. Но такива са малките. След това имате голяма група, която е за тези състезателите като мене. И да, аз съм състезател. И аз имам прякор. Дори никой да... Това не съм го казал почти никой е видел. И прякора ме той ще луде, защото се казвам това. И да, също имаме як тренер. И също сме много добри, но хора, аре, какво ще кажете да сме ние много хора? Просто трябва... Ама не казвайте от кой сте научили за това тайкондо, че ще ме убият тренера, ако разбере, че си имам в YouTube видеа. Защото си помисли, че съм ви спонсорирал или съм ви направил реклама. Ама не. Какво искате казвайте? Оно.
Ох, добре, този път ги бихме. Yes. Също забравя да казва, че сега ще играем още една игра. Или не, направо хора, само една игра. Ще играем на Trophy Escape. Това е най-счупения мод на света, хора. По-счупен от него няма. Казвам ви, вземете ли, ако убиете всичките и те не изчезнат и убиете много ботки, вие сте късметли. Така ще вземете максимум е 20 купи, ако ги убиеш, защото то... Не знам какъв е макса, ама съм сигурен, че са 20, защото няма как толкова да са много точно. Но поне са доста. Хора, имам нови новини. Имам добри новини, да? Да, и нови. Съберем 50 абоната. Сте късметли. Ще бъдете керени от нас. Аз не съм го измислил, не съм казал на приятеля ми. Каза се Ники. Той ще участва в лайфа. Така че... Но, трябва... Тези, които са се лайкнали, сабскрайбнали са се за... Ето там. За видеото. Са се крайнали. Ще могат да... Просто... Но... Само абонати. Хора, моля ви не лъжете, защото се разбира. Нали разбирате, че се разбира кой не се е абонирал? И кой се е? Тези, които не могат да чатят в лайфа, трябва да сте абонирани, за да чатите в лайфа. Нали разбирате това? Значи няма, знаете, но то ще ви напише, защото трябва да сте абонирани. Си мисля, че като сте се абонирани за някакъв канал, така ще ви работи на всички. Не, това са някакви глупости, някои хора, дето не знаят на кой се намират, не знаят какво YouTube и такива не могат. Така че да. О, не, хора не ми харесва. Не ми хареса това, хора. Не, то ще минат. И ще мина пред това. И двамата ще минат. Но, ескейпваме така че. Айде направя ген. Хора, не мисля, това не е счупеното нещо. Защото буквално събрах поне 20 купи. Събрах 20 купи в един матч. Което са ти поне, ако си започнал с някакъв първи ранг и събереш първата игра 20 купи, или си събрал 18 купи, обаче с 3 уинстрейка, така ще получиш пак 20. Но имаш ли доста уинстрейкове на това? Си уникален човек. Просто трябва да цъкате много този мод, да си подобрите. Че той не е зле някакъв мод. Ох, това не го очаквах. Колко колко е трудно да играете с стара на първи пауър и да го вдигате. Такъв чалендж е най-трудно. Е много трудно чалендж, да пробвайте. Беше толкова трудно да вдигна няколко. Обаче след това става много трудно, защото се бие срещу истински хора. И става много тъпо, защото те си вдигат. Той ви е просто един ранг, вие сте дърго. Хора, какво беше това? Какво беше това? Не, хора, аз не знам. Не знам какво е това. Какво е? Какъв е проблем? Какъв е този проблем с този човека? Така? Аз се гръмна на човек.
Тихаме. Не, сега съм жен. Няма съм с този, пак ще съм стара. Тара. Тарата, бе. Ти ме ще стара. Днес като говорих за стрима, вие сте чули си. Аз не съм казал. 5 абоната, на 50 абоната ще се правя лайв. Ще го празнуваме. Няма да има giveaway. Обаче, хора, играйте и Roblox. Кажете ми дали игра. И кой играл тук? Някой, който гледа в YouTube, дали играе Blox Fruit и дали знае каква е тази игра. Що е много яка играта. Просто трябва да станете много добри, трябва да гледате много време, да станете по-силни, да вдигате левели. Все едно като в Brawl Stars, обаче ранкове. Тая арена някакъв бролер, все едно така. Или купи, да, все едно същото. Или точно да има леко. Ма не съм сигурен. О, хора, това беше много добре. Пак ливна. Oh no. Don't do that to me like you. Хора са най-скупи. Това са доста. Затова е опи, хора. Защото забереш най-много купи и си бам! Цепиш ги. Маеш ги. И еди какво си. Другата седмица в сряда ще имам състезание. Може би ще прати някакъв шорт, като съм на състезанието. Не знам, не съм сигурен, защото може да ми се скарат. Ще снимам, но това си е моята работа, хора, да снимам и да ме кеф. Дори най-добрият ми приятел може да говори индиански. Индиан, хора. И знаете ли какво, когато говорите някаква дума на английски и тя има да в нея и буквално, ако вие говорите, ама го казвате с да, ако го казвате да, тогава става индиан. Не ви лъжа. Това е истината. Това пак, значи те са мати тъпите. Значи аз страхувам някой да не вземе наистина да го направи, защото после настрахвам от страх. Или ще не е страх, защото ще е така, ще се загуба играта много. Там видяхте ли колко трофата имаше? Трябваше просто да го взема. Видео. Сега са много трофис. Сега ще трябва да вдигаме много. Ще са 7000 купи. Също видим, нали ще вдигаме 7000 купи, бе. Какво става, бе? Какво говорим? Ние ще ги вдигнем в това видео. Че аз много бързо ги вдигна, защото заради този мод сега съм почти 7000 купи. Хора, кажете ми защо? Защо като аз играя от мое лице, на мен не ми дава. По една купичка като влезна. Наистина това е. Истината. Наистина, като влезна и другите с някакви бати добрите купи, аз нямам и ничко. Това ме натъжава. Защо ме оби Джеси? Хора, правда ми ме просто тара на 10-те. Може би в нещо видео ще дигнем кой друг. Чуйте ми, да правя ли дети или просто така да си го оставя и да правя като някакъв много странен, ще стане много як хил или ако игра Brawl Ball стане някакъв текшот. Ако е на легичко, да е по-як да се вижда, че е нещо направено. Пишете да правя ли капкът едитове. И дали иконката ми е хубава. Кажете ми
гледате ли Лъфи или дали знаете какво е дали знаете какво е One Piece и дали знаете анимето? Бате, умрях пак! Какъв е този късмет? Какъв е този късмет? Аре, бро, айде. Отнеме много време, за да направя на видео да го едитна и такива неща, но... Чете ми да скипвам ли това, когато ми зарежда играта, защото малко не знам дали е яка, не знам, много тъпичко май. Пишете ми дали да си купя гъми беарнита. Тя е много яка, хора. Просто много съм. Тя е много як скин и мен ме кефи. Просто се изкушавам като я гледам. Имаше на колете един скин, който е бат якия. И просто аз се възхищавам на него, защото той е уникален. Трикшот. Бам! Асист! Това е най-добрият клас на нещо. Знаете ли какво съм правил с Мортис? Не знаете. Хора. Давайте. Я да видим какво ще не, ако го пусна. Не знам какво се случило, но да, така или иначе. Не сме вкарали. Още. Уза. А това няма да го скипвам, защото не искам. Това е подло. Няма да го скипваме, като правим едитове. И като има някакъв момент, става ли да пускам музичка, някаква яка музичка. Защото като вкарам, нали, трябва да пусна някаква яка музичка или като правя нещо. Ще бъде много яко. Не знам. Хора, той не се мържеше, докато аз му пуснах пауъра. Това беше странно. Пак губихме. Давай. Бате, какво стана, бе? Имаше някакъв глич с лоу. И тук като стане овертайм, и имаше някаква все като врата, обаче отворена врата. Истина. Това е читър. Читър е врата. Няма как той трябваше да вземе топката, не му даде. Някакъв глич сигурно, не знам. Няма как да стане толкова лесно. Но ще си взема само това. Това са 30 джема. Това са really good, хора. Да го купя ли? Пишете коментарите да го купя ли. Сега за малко ще да го купя, защото без да искам да натисна бутона. Боб и се купува. Айде, последна игра с Мортис. Бутон 7000 купи. И трябваше да изберем такъв гир. Той е много слаб. Трябва да го сменя. Иначе повече си купувам някакви самые слаби гири. Нека да го направим. Вижте само на... Значи това не ми се случвало да имаме ебати яки отбор. И то с... И всеки от моите отбори да имаме с... Например... Как да го кажа? На мен повече ми харесва този гаджета.
хора! То си щупи краката, да се опита да спаси топката. Не искам аз да повкарам. Този път няма. Знаете ли какво ще бъде така? Не стана. Ух! Чакай. Хора! И... Хора! И 7000 купи! Най-накрая. Да си вземем реворда. И да, това беше от днешното видео и от мене чао! Чао! Бай-бай!